Здравейте, банда! Това е Fresh Topic за седмица 2. Дръжте се здраво, защото днес всичко се обръща с краката нагоре. Стигнахме до глава 3. Заглавието е кратко, но казва всичко. Chapter 3. The Truth. Истината. The Truth. Готови ли сте? Денят на големият план дойде, но нашата героиня направи нещо, което не трябваше. The day of the plan arrived, but I came home early and heard loud screaming. Опа, прибрала се е рано. Грешка или късмет? Нека разберем какво каза тя. The day of the plan arrived. Тя казва The day of the plan arrived. Денят на плана пристигна. Arrived значи пристигна. Моментът е дошъл. Arrived. И какво обърка нещата? But I came home early. But I came home early. Но аз се прибрах вкъщи по-рано. Early е рано. Не е трябвало да е там. Came home early И какво чу, когато влезе? and heard loud screaming. И е чула loud screaming. Loud е силно, а screaming е крещене. Някой е врякал с пълно гърло. The day of the plan arrived, but I came home early and heard loud screaming. Обзалагам се, че си мислите, пак тая лудата Нина крещи, нали? Е изненада. It was not Nina screaming at Andrew, but Andrew screaming at his terrified wife. Мале! Шок! Не е била тя. Чуйте внимателно. It was not Nina screaming. It was not Nina screaming. Не беше Нина, която крещеше. Not Nina. Not Nina, А кой вдигаше скандал? but Andrew screaming. Ами Andrew screaming. Андрю крещеше. Нашият принц показва истинското си лице. Andrew screaming На кого вика той? at his terrified wife. На своята terrified wife. Terrified значи ужасена. Жената е треперила от страх пред него. It was not Nina screaming at Andrew, but Andrew screaming at his terrified wife. Край с романтиката. Този нежен глас, в който тя се влюби, май го няма вече. His voice was cruel and controlling, not the gentle voice I loved. Ето я реалността. Много боли така. His voice was cruel. Гласът му е бил cruel. Това значи жесток. Зъл и безмилостен. Cruel Жесток и какъв друг? and controlling. И controlling. Контролиращ. Типичен насилник. Иска да командва всичко и всеки. Controlling, А какъв беше преди, когато се запознахте? not the gentle voice I loved. Не онзи gentle voice. Нежен глас. I loved, който аз обичах. Всичко е било театър. His voice was cruel and controlling, not the gentle voice I loved. Тя е точно зад вратата. Какво осъзна в този момент? I hid behind the door and realized that Andrew was the true monster in the house. Настръхнах истинското чудовище. I hid behind the door I hid, аз се скрих. Hid е минало време на hide. Behind the door, зад вратата. Тя е там и слух ти. hid behind the door И какво ти светна изведнъж? and realized that Andrew was the true monster. И е осъзнала, че Андрю е the true monster, истинското чудовище, не Нина. Той. The true monster Къде живее това чудовище? in the house. В къщата. In the house. Злото е било до нея през цялото време. I hid behind the door and realized that Andrew was the true monster in the house. Хора, ние дължим огромно извинение на Нина. Всички я мислехме за луда, а тя... Nina was not crazy. She was terrified of her abusive and manipulative husband. Точно така. Нека изчистим името й веднъж завинаги. Nina was not crazy. Нина не беше луда. Крейзи значи луд. Тя е била нормална. Not crazy. А каква е била всъщност? Как се е чувствала? She was terrified. Тя е била terrified. Вече го знаеме. Ужасена. Смъртно уплашена. Terrified От кого? of her abusive and manipulative husband. От своя абюзив, насилствен и манипулативен съпруг. Той я е тормозил и я въртял игрички. Nina was not crazy. She was terrified of her abusive and manipulative husband. Сега всичко се връзва. Чупените чини, крясъците. Това не е било лудост. The messes and the mood swings were all reactions to his psychological torture. Горката жена. Представете ли си какво е преживяла? The messes and the mood swings The messes, бъркотиите в къщата, and the mood swings и смените на настроението. Всичко това странно поведение.
Messes and mood swings Какво са били те всъщност? were all reactions Всичко това са били просто reactions, реакции, отговор на нещо външно. Реакции на какво? to his psychological torture. На неговия psychological torture, психически тормоз. Torture е мъчение. Той е мачкал психически. The messes and the mood swings were all reactions to his psychological torture. Чакайте, ами надписът Рън на пода, ние мислехме, че Нина гони нашата героина, а то... I realized the message run was a warning to save me from Andrew, not Nina. Бум! Ето го обратът. Нина е герой. I realized the message run, Осъзнала е, че съобщението бягай, Рън, the message run, какво е било всъщност? was a warning to save me. Е било warning, предупреждение, warning. И целта е била to save me, да ме спаси. To save me. Да те спаси от кого? From Andrew, not Nina. From Andrew, от Андрю, а не от Нина. Тя се е опитвала да я предпази. I realized the message run was a warning to save me from Andrew, not Nina. Сутринта идва. Двете жени се срещат очи в очи. Андрю го няма. Какво й каза Нина? The next morning, Nina looked me in the eye and asked if he wanted me to kill her. Директен въпрос, без заобикалки. The next morning, Nina looked me in the eye. На сутринта Нина looked me in the eye. Погледна ме в очите. Това значи сериозен разговор. Looked me in the eye И какъв ужасен въпрос зададе. and asked if he wanted me to kill her. И попита дали той wanted me, иска от мен, to kill her, да я убия. Kill значи убивам. Тя знае цялата схема. The next morning, Nina looked me in the eye and asked if he wanted me to kill her. В този момент вече няма любовница и съпруга. Има само две жени срещу злото. We looked at each other and realized we were both victims of the same man. Точно така. Сестринство. We looked at each other, Погледнахме се една друга. Looked at each other. looked at each other, И какво разбрахте? and realized we were both victims of the same man. И осъзнали, че we were both victims. Ние и двете бяхме жертви. Victims са жертви. Both victims Жертви на кого? of the same man. Of the same man. На един и същи мъж. Той е общият враг. We looked at each other and realized we were both victims of the same man. Оказва се, че това не е случайно. Андрю си има тип. Какви жени избира той? Andrew brought women with desperate pasts to the house to manipulate them for his games. Какъв буклук? Избира слабите, за да ги мачка. Andrew brought women with desperate pasts to the house. Андрю е водил жени с desperate pasts. Desperate значи отчаян, а pasts е минали събития или минало. Жени с тежка съдба. Desperate pasts. Къде ги води? To the house. В къщата на ужасите. To the house. To the house. Защо ги води там? To manipulate them for his games. За да ги манипулира за неговите болни игри. His games. Andrew brought women with desperate pasts to the house to manipulate them for his games. И каква е целта на играта? Любов? Не. Какво винаги искат лошите? He wanted me to kill Nina so he could play the victim and inherit her money. Пари, естествено. Кеш. He wanted me to kill Nina. Искал е тя да убие Нина. Мръсната работа. Kill Nina. За да може той да направи какво? So he could play the victim. За да може той to play the victim. Да играе жертвата. Ох, горкият вдовец. Play the victim. И какво печели накрая? And inherit her money. И да inherit, наследи. Парите й. Inherit наследявам. Всичко е за богатството й. He wanted me to kill Nina so he could play the victim and inherit her money. Перфектен план, нали? Само че, Андрю, момче, ти забрави едно нещо. But he made a massive mistake because he underestimated two angry women. Yes, това искам да чуя. Никога не ядосвай жените. But he made a massive mistake. Направил е massive mistake. Масивна грешка. Massive значи огромна. Massive mistake. Защо сгреши? Because he underestimated. Защото той underestimated. Подцени, мислеше ги за глупави. Underestimated. Underestimated. Кого подцени? Two angry women. Two angry women. Две ядосани жени. Ох, жална му майка.
But he made a massive mistake because he underestimated two angry women. И сега съюзът е сключен. Какво направиха те? Nina and I made a silent alliance to turn the tables on him completely. О, този израз е супер. To turn the tables. Nina and I made a silent alliance. Нина и тя са направили Silent Alliance. Мълчалив съюз. Silent е тих, Alliance е съюз. Без думи, само погледи. Silent alliance. С каква цел? To turn the tables on him. За да turn the tables. Буквално да обърнат масите, но значи да обърнат нещата. Ловецът да стане плячка. Turn the tables. Колко сериозно. Completely. Напълно. Completely. Nina and I made a silent alliance to turn the tables on him completely. Андрю беше режисьорът на този филм, нали? Сценарият се променя. We decided to rewrite his cruel script and give him the ending he deserved. Карма. We decided to rewrite. Решихме да rewrite, пренапишем. Rewrite. Rewrite. Какво ще пренапишат? His cruel script. Неговият cruel скрипт. Жесток сценарий. Планът му отива в кофата. Cruel script. И какво ще му дадат? And give him the ending he deserved. И да му дадат the ending, финалът, he deserved, който той заслужаваше. We decided to rewrite his cruel script and give him the ending he deserved. И финалът на главата. Помните ли таванската стая? Клетката. За кого е тя сега? We prepared the attic room for a new prisoner, and it wasn't going to be me. Довиждане, Андрю. Приятен престой. We prepared the attic room. Подготвихме the attic room, таванската стая. Attic е таван. Attic room. За кого? For a new prisoner. За new prisoner, нов затворник. Смениха местата. New prisoner. И кой няма да бъде там? And it wasn't going to be me. И определено, it wasn't going to be me. Нямаше да съм аз. Тя е свободна. We prepared the attic room for a new prisoner, and it wasn't going to be me. Вау, какъв финал! Андрю влиза в капана. Хора, това беше глава 3. Какво ще стане с него горе? Ще разберем следващия път.